Здравейте, надявам се чувам и се надявам всичко да бъде окей като връзка. Само да проверя нещо. Супер, аз се чувам. Опитвам се да предам това, което знам по един много елементарен и начин, по който наистина би могъл човек да го приеме елементарно, мога така да се израза. И да, надявам всичко да е окей. Може би ще има леко прекъсване, но се надяваме Бог да ръководи абсолютно цялата техника. Окей. Може би пред вас виждате неща, които като например гръцката дума литаргия, и ние по-късно ще поговорим за нея, но всъщност следва с вас едни неделни кратки презентации, които всъщност ще ни открият малко по-различен мироглед и различна гледна точка от това, което всъщност чуваме, проповядаме и така нататък. Така че църквата ти, това е или форма, или плод. Нали? Църквата е форма и това трябва да го знаете всички, а човеците сме плодове. Нали? Окей. Драмата на съвременното християнство е много голяма. Днес църквите си шепнем, а пък вместо да викаме към Бога, ние шепнем. Нали? Молитвата е станала ритуал, а не в реалност. И точно за това формата оцелява, но огънят угаснал. Точно за това мен ме боли и съм готов да направя всичко, за да можем огъня отново да гори в нас. Много църкви са в духовна летаргия. Така че думата летаргия идва от гръцката дума литаргия. Тази дума всъщност идва от лиси, което значи пък забрана. Тоест, летаргия, духовна летаргия, може би бихме я коментирали като бездействие. Летаргията в днешното християнство е много честа. И това малко или много всъщност прави християните парализирани християни, които всъщност не могат да ходят, не могат да направят много неща. Забравили сме за какво сме тук и сме станали бездейни. Забравили сме за това, че ние сме много кратко тук. И забравили сме за това, че нашата мисия е да действаме, не да бездействаме. Така че в днешно време има гри вместо глина. Всички ние се гримираме страшно много и така заличаваме глината, която глинчарият, според Римляни, е вложил в нас. Вглеждаме се в полата на сестрата, но пропускаме раните на брат си, които миришат. Пропускаме раните, които кърват. Пропускаме това, което е по-важно. И трябва да се обърне внимание. Трябва да се направи действие, което всъщност е голямо действие, а не онова, което всъщност сме учили дълго време. Всъщност, Исус ни учи на важен принцип, който всички вие знаете. И този принцип се намира в Йоан, 7 глава, 24 стих, където вижте какво казва. Не съдете по изглед или по лице, но съдете справедливо. Всъщност този стих е много познат на всички ни, но пък не е толкова цитиран от всички. Еврейските водачи съдели Исус по външните му действия, изцеление в селата, събиране на снопове в селата и така нататък, игнорирайки обаче същността на неговото служение. И всъщност
Символически този стих говори за това, че външната форма много лъже. Нали? Бог гледа на сърцето, тук Исус изобличава религиозния формализъм. Исус говори на празника на шаторазпъване точно в този стих в Иерусалим. Време на духовна слепота, ако бих могъл така си изразя, въпреки че това е времето на помпозност или времето на показване, че аз съм много духовен и така нататък, но всъщност много, много голяма слепота. Втория стих, който искам да коментираме, то се намира в Първо царе, 16 глава, 7 стих, точно тогава, когато Израел иска цар, Бог им дава чрез пророк Самуил, избира Саул, обаче Саул се провали, така. И сега идва при Есеи и синовете му. И като гледах Елиав, 6 стих, каза си несъмнено пред Господ е помазаника му. Но Господ веднага каза на Самуил следното. Не гледа на лицето му, нито на високия му ръст, понеже съм го отхвърлил, защото не както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Тези стихове са много познати. Историческия контекст Самуил търси следващия цар и впечатлено външния вид на брата на Давид. И сега бих ви насочил погледите към Първо Коринтияни, 20 стих, където каза Бог избира слабото, за да засрами силната. Контекста на този стих е това, че това е първото разкриване на Божии критерии при избор на лидери. Не чар, а характер. Исус Христос търси характер, търси нрав в тебе, да види дали всъщност ще можеш да издържиш в края. И така нататък. Всъщност, латинската дума за лицемерие е хипокрисис, което в гръцкия език се използва абсолютно същата дума, само че ипокрасис, което означава актьорска игра. Да? Повечето от нас, повечето християни в днешното време, те са актьори. Правят всичко възможно да си играят ролята по един съвършен начин. Обаче християнство не е надфис. Християнство не е Холивуд. Така че да. Църквата днес често сцена не светилище. И кой напои един от тия най-скромните само с чаша вода? Няма да изгуби наградата си. Матей 10:42. Бог няма да ни пита дали сме пели в хора, а дали сме помогнали на жадния. Библейския свят. Гостоприемство било знак на вяра. Авраам Битие 18 глава от 1 до 8 стих. Вдовицата в 3 царе 17 глава. Нали? Ксенос обаче, Ксенос на гръцки е нещо важно, което искам да подчертая, само да го намеря. Ето, Ксенос. Това е гост или чужденец. И филоксенос, което означава гостолюбив. Едното условие за старейшина. Днес обаче повече наши старейшини, може би ти познаваш, някои старейшини, които не са гостоприемни. Така че Бог казва, не фасадата, а вярата. Когато дойде човешкия син, ще намери ли вяра на земята? Лука 18 глава, искам да го прочита, Лука 18 глава и там 8 стих казва следното. Казва, че ще и му даде правото скоро, обаче когато дойде човешкия син, ще намери ли вяра на земята? И точно това търси. Не фасадата, а вярата. Фасадата идва от гръцката дума всъщност фасис, което означава лице. Това повечето днес гледат фасадата да бъде здрава, защото това е повърхностно и така нататък. Вярата обаче в гръцки е написана пистис, което означава доверие, вярност, отговор. Да?
Вяра в гръцкия пистис означава доверие, вяра, отговор, твърдост. Не просто да вярваш в Бог, а да вярваш на Бог. Това е вяра. Защото много хора вярват. Нали? Но не много всъщност вярват на Бог. И демоните вярват и треперят, но всъщност вярват на онзи, който ги води. Но не и на Бог. Така че плод не фасон. По плодовете им ще ги познаете. Матей 7. Нека отворим Матей 7. Матей 7. 20 стих. Така. И тъй по плодовете им ще ги познаете. Кои ще ги познаеме, Господи? Кои ще ги познаеме? Тези, които претендират, че има духа. И това Галатяни 5 глава 22-23 стих. Няма да го цитирам, за да приключиме по-бързо. Всъщност, вие знаете тези стихове. Плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение. И така. Фасонът е временен. И това всички го знаем. Но плодът е доказателство, че има нещо в теб. Има една гръцка дума карпос. И аз сега ще ви извада. И тази дума карпос, всъщност, искам да отбележиме, като нещо важно. Карпос е, говориме на диалекта Койне, защото всъщност съвременния, понякога не също думите, които съществуваха в Койне. Карпос означава плод, резултат и истинска реформация. И тя не започва с нова визия, с ново сърце. Това Бог гледа на сърце, а не на лице. Но повечето хора днес и като цяло църквата ни, като цяло хората, които претендираме, че сме много дълго време в църквата, хората, които много говориме, хората, които проповядваме, забравяме тази визия. Забравяме този мироглед. Така че да, плод не фасон. Вие сте светлината на света. Матей 5. Ще го отворя. Матей 5. Мисля, че беше 14 стих. Да. Перфектно. Вие сте виделината на света. Град, поставен на храм. Не може да се укрие. И тези стихове забравяме. Обаче проповядваме за тези неща, които същото ни харесват. И ние сме готови да намериме всъщност най-малкият детайл в човека. Грешен детайл. За да може да го изкоментираме. Не каза пасторите сте. Не каза бордът сте. Нали? Ръководството сте. Не. Каза, вие всички сте. Вие всички сте. Те си тялото Христово. Или сома Христу. Нали? Коринтияни, всъщност Първо Коринтияни 12:27. Вие сте тяло Христово. Вие сте сома, вие сте Христово. Вие сте част от Христос. Вие не сте после, вие сте част от Христос. А място в църквата е празно. Църквата е наранена. И тя кърви. Направи всичко възможно. Дай нужните лекарства от себе си. Направи всичко възможно църквата да не кърви. Така че приключвам. Не си канен да бъдеш декор. Ти, който слушаш, ти, който не се намираш сега в това предаване, в тази презентация. Ти не си поканен да бъдеш декор. Не си призован да бъдеш зрител. Аз работник. 2 Коринтияни, за да бъда още по-точен, 6 глава, 1 стих. И ние, като съдействуваме с Бога, това ви умоляваме да не приемете на празно Божията благодат. Божията благодат. Нека се върнем не към формата на църквата, към нейната функция. И запомнете едно. Христос създава движеща църква, не класическа, каквато сме днес. Да бъде тяло Христово, това е пълно с пот, не с грим. Махнете, моля ви, грим от вас. Вие сте по-красиви без грим. Така че бъди не редовена служба, а жив камък в храма. Нали? Да се потвърда, първо 2
2 глава, 5 стих, за да запомните тези стихове. Вие, като живи камъни, вижте, живи камъни, не лицемерие, не форма, не летаргия, не мъртвост, не загуба, живи камъни, се съграждате в духовен дом, символ църквата. Нали? Еклисия, което значи извън света. Нали? Ти си самия църква, не сграда. За да станете свето свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Исуса Христа. Така че бъди не редовен на служба, а жив камък в храма. И скоро всъщност съм чул едно изказване, няма значение от кой, което малко ме очуди. Високопоставен човек сред нашите среди каза: ако ти не идваш на служба, ти не си истински християн. Бог да ви